Като 5-годишно момиченце Вили Боршукова обича да помага на дядо си в градината. На комшията царевицата беше точно до нашото лозе. И понеже когато царевицата цъфне, самите кочани пускат едни много красиви коси. И аз от малка бях влюбена в тези кочани и непрекъснато ги чупех и си играех с косите на самата царевица. Изтънчените умения Вили придобива по-късно след упорити опити. Преди да започна обучението си, аз бях вече започнала сама да правя перуките. Първо, когато ги купувах, ги развалях, за да видя как са направени. Какви са най-важните правила при изработването на една перука? Това са едни зъбци, които захващат косата по този начин. От тук се започва реденето на косата, косъм по косъм. И ето по този начин, бавно, докато я подредиме в това състояние. И след това преминаваме на плетене. И оплитането става на тези три конеца. В момента правиме горната част. Всяка клетчица всъщност на мрежичката взима се по един или два косъма. Стяга се на възелче и така, докато стане цялото. Изработката на една перука отнема около 2 седмици. Затова Вили е обучила няколко помощници, които успяват да се справят бързо с всички поръчки. В общи линии се прикрива. Прикрива се някакъв недостатък, но също така и за дженк, за разкош. Хората, особено жените, когато посегнат на косата си да я пострижат или боядисат, винаги има някаква причина за това нещо. И това е някаква раздяла или някаква криза в живота им, или нещо, което искат да захвърлят, да загърбат и да започнат ново начало. Винаги посягат към косата. В дългогодишната си практика Вили е забелязала, че по-консервативните дами се придържат към естествените цветове. По-емоционалните натури пък посягат към ярките нюанси. Тя обаче е категорична, че мъжете са по-суетни към косата си. Имала съм клиент, който при поставянето на такава допълнителна коса 12 часа се гледа пред огледалото. 12 часа. Никога няма да го забравя този случай. До ден днешен ми е клиент. Той си знае кой е. Най-висока е цената на перуките от дълга къдрева руса коса, защото е най-рядко срещана. Най-често за перуки се използва индийска коса. За Вили Боршукова обаче перукерството винаги е било повече от бизнес. Действа ми супер релаксиращо и в същото време ми е като хоби. Всъщност аз никога не съм работила през живота си. Аз се забавлявам през цялото време.